Здравейте! Здравейте! Сега ще правим желе. И ще ви покажа. Ето, слагате едно лепило на всякаква марка, може. Ако не ви стигне едното, може да сложите и другото. Аз нямам и две. Ето също. Аз ще го сложа само това много. Става ли? Да. Не махни там. Лили, получава се. Сложи още малко такова. Я. Не, получава се. Гледай колко яко стана, като на балончета. Може да сложиш още малко. Дай, искаш ли? После ще изпореш. Мисля, че трябва още малко. Еми. Има сега, внимавай пак да не те ушига. Къде? Е, тук беше. Че преди малко я ожидил се и затова се страхува. Нали, Ивонче? Дали ще стане синьо? Сега да се сложи. Това става. Вау. Я да бърквай да видиш. Че става. Ето. Кати. Нищо. Кати якото. Ето, то само си става желе. Покажи ми го. Ето. Не. Аз през целия клип ти какво мислиш, че показва? Ето. Това трябва да си. Ама със сигурност ще го вкачиш в ето. Нали? Да. Може да сложите цветна бойчика, нали, Лили? Да. Обаче задължително трябва да сложите някаква подложка, иначе... И аз не знам какво ще стане. Това си истинско желе. Ето. Е, сега се връщам само да си взема. Лилева си взема. Не мога да го такова натисни. Е това. Е това. Не. Да, е това. Добре. Ето. Пусна ли? Да. Да. Добре. Гълъбката ми е мръсна. Може ли още малко синьо? Добре. Защото... Ма гледай, как така не се получава синьо. Мисля, че от стерилният апарат се сгъстява. Да. Вау!
Ще сложим нож. Първия път стана на тесто, а сега си стана много хубав. Нали? Това е вече... Желе! Уау. Да ви кажа само, че първия път малко леко не. И той втория път може малко да лекне даже. Първия път желето не стана, а сега стана. Получи се много хубаво. Нали? Да, я искам. Така ти е якото. Това ще е без желе. Да. Вместо да купувате, може да го... Си направите. Да. Да, просто кожата ми е доста суха, нали? Пак трябва да се... Ето. Желе. Искаш ли ти малко да го помочиш? Да. Само, че ти трябва да снимаш. Добре, спри го на пауза. Да, пак на пауза. И то. На пауза пускаме. Добре, направихме желето. Да, направихме желето и ето как се получи. Вече стана зелено. Има ли някой? Хайде, чао! Дано да ви е харесало.